Вече сте подредени два отбора фантастични. Панелистите ни и водещите ни на рубрика. Днес ви изправяме в една... Рубрикант. Дали да кажа епична битка, не знам. Епична. Но в понеделник, знаете, стартира предаването с водещ нашия колега Геро, скрита самоличност и вече заплашва само от две издания се превърне в любимо предаване на телевизията. Така че крадем от него малко и си правим и ние тук едни игри много готини. Миналата седмица направихме, изправихме панелистите срещу участници в като две капки вода от различни сезони. Беше много готино, моите хора въобще не се справиха, но сега и тук сте моите хора, и тук са моите хора. Така че въобще няма значение кой ще победи, кой не. Знаете какво се случва в скрита самоличност. Един човек трябва да разпознае 8 самоличности, професията, интересни факти за 8 човека, техни роднини, близки, но да започваме с вас. За всеки от вас има един интересен факт, който не се знае. Дай с вашия отбор, Албенка, я ела направо ти. Браво! Чуйте сега, ще видите 8 факта, които са свързани с отбора на водещите ми на рубрика. Вие трябва да познаете кой от тях е свързан с живота на Албена. Поднасял е цветя на Освалдо Риус, бил е талисман на футболен отбор, имал е прасенце за домашен любимец, изпитва страх от прахосмокачки. Останал е погащи по време на изпит в университета, появявал се облечен като римски воин на публично място, дърпал е аварийната спирачка на влак и има колекция от плюшени коали. Само ви моля, не реагирайте и не показвайте по никакъв начин кое е свързано с вас. Станиславе, не реагираме и не показваме кое е свързано с нас. Албенка, да. Сега, според мен е имала плюшени коали. Аз съм за Освалдо Риус. Отива и да е имала плюшени играчки, да. Отива и да е контактувала с Освалдо Риус. Ние сме на едни години горе-долу, той беше секс символ тогава. Той сега дойде в България. Обсъждайте ги, Лука, не ми казва и на мен с отбора, обсъждайте. На мен ми се струва, че може да е попаднала в някакъв влак. Защото тя прави разни репортажи, такива необичайни. А Станислав. Може да е дърпала аварийна спирачка. Виждате, че са повече твърдения, защото има няколко фалшиви, за да ви заблуди. Според мен е прасенце за домашен любимец. Хубаво е, че сте на едно мнение. Да знаем, може би. Така. Останал погаш. Само да припомня пак, че този знак, който чухте, звук, е знак, че трябва да сте избрали нещо. Но вие не обсъждате помежду си. Всеки казва нещо. Аз мисля, че знаете ли от прахосмокачки е страх? Я чакайте. Защото е много необичан. Смее. Тя не реагира, тя просто ви се усмихва. Дайте да слагаме един. Аз съм за прахосмокачки. Аз съм за Освалдо, казах ви. Какво избирате? Все пак едно. Изберете си един представител. Даре, ти си в средата, какво избираш? Еми, айде понеси цялата политическа. Айде, казвай нещо. Казвай. Освалдо Риус. Преди избор. Как е банално. Уважи, това е кавалер. Винаги е бил кавалер. Нищо се подиграваме с него. Уважи това, което избра Яна. Ти пък защо? Чакай, аз не разбрах само, що избра Освалдо Риус. Защото ние сме на едни години. Той беше тогава секс символ, актьор, известен сериала, докато точно ние сме били на първи, втори клас, нещо такова. Ама тук е поднасяла цветя. И всички момичета мечтаяхме да видим Освалдо Риус на живо. Е, тя го е посрещала на аерогара. Не, той идваше в НДК. Идваше в НДК. Да издадеме. Албенка, казвай. По принцип много ми хареса това с, че изпитвам страх от прахосмокачки, защото баща ми на времето, нали, беше... Да, беше така представител на една от... Да. И ще е много забавно, ако имам страх от прахосмокачки, но всъщност те прави. Значи, Илиан скела, само да покажем нещо. Не знам дали си спомняте, обаче това е Освалдо Риус си представяте. И аз съм Хорайма Торес, нали? Се сещате и тази снимка, където бяха. Да, имаше някакво такова. Като две капки вода. Да. Татко тогава водеше в един хотел, който вече го няма, така че мога да го кажа, Хранко, в Драгалевци. Много често го викаха. Аз съм била на това събиране. А, така. И той спеше в Хранко. Така. И аз съм точно така някъде първи, втори клас да съм. Супер вълнение, той е много красив. Аз имам снимка с него и си я паза в един много специален албум. Той не беше ли тогава с тази Корайма или не беше? Не, сам беше, сам беше. И така и на масата му, където си седеше да си вечеря, аз отидох да му подаря цветя и да се снимам с него. Браво! Юка! Идва и не се оплянквай. Ми подред реших да караме. Еми да. Ето те!
Красив, висок, вижте 8 факта и изберете кой е свързан с Юли. Мечтал е да стане буклукчия. Подпалил е училището си. Подарил е течност за чистачки. Изкарал е пари като разбивач на стени. Живял е 3 години в мазе, брат Пица е блъснал в него, далтонист е, бил е помощник съдия на футболен матч. Никога 8 твърдения не са описвали Юли толкова точно. Той е толкова разнолик хулиган, че... Живял е в мазе този... човек, не, който не може да влезе в мазето за себе. Ти го изкара Карлсон да живее на покрива. Според мен е подпалил училище. Според мен е подпалил училище, въпреки че пуши цигари. Понеже Юли постави с ученици и аз знам истории за Юли, че това е ладжия. Юка, ти разбивал ли си тени? Не, не може да ни кажеш. Не питайте Юли, вие си обсъждайте. Аз мисля, че е подпалил училище. И аз мисля, че е подпалил училище. Вижте, по-моя се е трудно да пуши цигари. Вие тримата така мислите. Вие двамата какво мислите в средата? Ние мислим като други. Категорично е подпалвал всичко. Въпреки, че може и брат Пит да се блъсна в него, защото знаете, че той е пътувал по целия свят като оперен певец на времето, преди няколко години. Бил е голяма звезда Юлиан и все още. И знам за една история с този другия голям холивудски актьор, забравяйте. Не знам. Но може би брат Пит също. Със сигурност обаче не е подарявал течно за чистачки. Не, но не е подпалил училището, абсолютно. Моята дори веднъж ми е открадна. Така че... Нищо друго не обсъдихте. Ай, за развивачна да ми звучи... Подпалил училище. Подпалил ли си училището си, Константинов? Сега, те бяха прави за някои работи. Палил съм асансьор. Училището не запали, защото върви първи шести и гори. Жесток. Но, да, изкарвал съм пари като разбивач на стени. Ето, наистина! Това беше, страшни пари изкарах. Годините са много отдавна, половината не сте били родени. 84-та година, баща ми беше стадион на... 84-та, мислих, че берлинската, ама не. Баща ми беше директор на стадион на Силевски и там се правеше спартакиада. За да се направи спартакиада, за 3 минути трябва да излезат на терена примерно 100 деца. Да. През една врата. Оказва се, че през тая врата просто тия деца излизат за 15, 16, 20 минути, но не за 3 минути. Ти викаш ту! Тогава се решава всичко капитално и се казва, премахва се стената. 80 лева за този труд. Уау! 84-та година. На каваците бех най-големия трябва. Значи, отрязва се отстрани, вълдиме! С едно канго. Бута моля, се стената. Моля, нека не разбиваме сега да можем и другите. Иляна, идвай. Идвам. Да, идвам. Да, но така. Ние сме един от души. Разберете как се отрязва и се бута стена с подробности, ако решите да бутате. Давайте добре. Сега факти. Така. Значи, той със сигурност не е поднасил цветя на Освалдо Риос. Не, е имал прасенце, според мен. Не му отива. Е, той ще да го изяде. Иляна, ако имаше прасенце. Аз мисля, че е станал по гащи по време на изпит в университета. Нещо е станало, скъсал му се ципа, копчето. Абе, станало е някаква беля. Той е хубав мъж, къса може преподавателка да го значи за мен. Той знаете, че учил в чужбина, хубаво ще да е. Това на мястото, на което е учил без гащи да останеш си е нормално. То там не биеше на очи. Здрава без гащи. Никога. Толкова срамежлива жена. Да, се облечен като римски. Дало няма колекция от плюшени коали само. А що да не се е певел облечен като римски войник някъде? Може да. Ама римски войник па на неговото тяло ще отива. Мани. Абе, станало е нещо. Той или аз се попада в едни такива интересни истории. Да. Абе, не знам, аз съм за гащи. И аз съм за гащи. Но не знам, кажете си и вие. Това си представяш, Креси. Представям си го, да. И аз. Да, аз съм за прасенце. Вие какво мислите на уната? И аз съм за прасенце. Аз пак съм за прасенце. Ама ще кажете друго. Жори, ти само теб не чух. Аз подкрепям Яна и Дарко по интуиция. Прасе е срещу гаш. Ама не, аз миналия път се доверих на вас. Ами аз на Яна. Айде този път на гащ. Гащ. Съобщение имат хората за нас. Гащ. Ей, Илиански. Как ще остана по гащ, като никога не съм носил гащ, Юлиан? Елементарно познаване нямаме. Така. Бил съм талисман на футболен отбор. Буквално... Осмяваш гърди, какъв талисман ще си. Сипа си Ален Делон. Буквално само поп и балерина не съм работил в Берлин. В едни от най-гладните етапи от живота. Ставам талисман на треторазряден футболен отбор. Разказвал го е, бе. Носех една огромна костюм с маска на лисица. И съответно зверска жега. Не на плаж, футболно игрище и дечица ходят, пушкаците. Нали, някои се снимат. По това време немския ми не беше много силен. Думата шванц на немски има първо значение опашка. Второ значение мъжки полов орган. Аз си седа, потия се, мега тегаво е. В един момент едно малко детенце хванало ръчичка, нали, мама.
казва, отивам да хвана лисицата за шванца. И аз си викам, тея деца ги подпукват много от рано. То заобикаля зад мен и ми гушва опашката. Да. Не си разочарован. Какъв е извода? Учете езици, деца, че трябва да обриквания. Браво! Беше го разказвала. Маскота се казва. Не се сега. Виждате твърденията за този отбор. Сега ще ги видите. Избирайте какво според вас е свързано с Крис. Добре, Крис е изискана от малка, не може да е буквочия. Никога. Печо за чистачки, тя не знае как изглежда. Брат Пит се е блъснала в нея, защото тя... Ами в него, ама тук сега в нея. Дали тук не иска да ни кажеш нещо? Защото, ма не, Криси, знаете, че ходеше в Кан да отразява фестивала. Брат Пит е съвсем нормално да бъде в Кан. Криси няма да издаваш. Брат Пит ми е много забавно, Криси, да е да отонис при положение, че толкова добре владе. А възможно ли да е помощник съдия на футболен? Тя е много запалена. По принцип е възможно и една ЦСКА-рка ужасна, Криси, нали знаете? О, Боже, не можем. Мазе не е живяла, стени не е разбивала. Представете ли си училище да подпали, не би го очаквал от теб, Криси. Наистина това е. Каква е нигма е тази жена? Така е. Представете ли си? Аз съм за футболния съдя. Не, добре, аз мисля за брат Пит, ама не знам. И аз мисля за брат. Криси не шофира. Аз мисля, че е брат Пит. Ох, какво да изберем? Но има златен талон. Кажете, брат Пит или? Давайте, давайте. Брат Пит. Айде, брат. За футболен матч, ама давай. Аз съм раздвоена, не знам. Айде ти избери тогава. Аз ли? Да. Раздвоена, ти избери. Давай, че свърши. Съдия. Не, добре, добре, че в крайна сметка здрава взе решение. Да, била съм. Сега, разбира се, това е една смешна история. Не съм била така истински съдия. Това беше един благотворителен мач, журналисти, артисти. Аз бях помощник съдия на Емил Димитров Ревизоро, който беше главният съдия. Аз общо взето нищо... Ама ти тичаш ли по края? Аз тичах, нищо не виждах кой какво прави, но непрекъснато свирах, непрекъснато някакви картони исках. Целта беше да е смешно, но така или иначе била съм помощник съдия. Записано с златни букви. Давай сега здрава смяна на местата. За това футболът ни е на това дередже. Здрава. Гледайте сега отново фактите, за да видите какво според вас отива. Съм сигурен, че тя е останала гола. Отивай на здрава, защото в... Ами де да знам, защото в надпис на представлението се казват изпити. Да, нали, все пак и някаква форма на изпит. Нищо чудно да си е скъсала костюма и да е паднала, да е останала погащ. Аз съм оставал погащ. Юлия е оставал погащи на сцена. Защо и тя да не е оставала погащи на сцената? А може по време на изпит. Самия етюд може да е бил такъв изпит, да трябва да остане погащ. А може да искала да съжали. Това е все пак актриса, нали? Може да иска да предизвика съжаление. Да ти извикна отчаяние накрая да ги събуваш. Моля ви се. Може да тиша при господин Каракаш. Абе, хайде, моля ви се, стегнете. Това е. Гаш, труден. Не, това тя се изчерви, това е. Да, неловко се чувства. Защо ми не е дърпала аварийната спирачка на влак? Това е повече отива на Станислав, той е толкова ненормален. Това е прогресивна жена. Перник, София, спирачка, 300 км в час. Вижте каква категорично свалила си е гащите. Не си е свалила гащите. Останала е. А, извинявай. Аз не ви подкрепям. Ти какво мислиш, поне кажи? Че е дърпала спирачка. Благодаря ти, харесва ми, че ме виждаш. Ама тя откъде да знае къде е тая аварийна спирачка? Не бе, гащи. Добре, разбирам, че съм много красива и не може да ми усвоите, момчета. Какво решавате сега? Гащи. Да, каква е истината обаче? Еми, познахте! Не се видяха гащите. Не се видяха. Тук редактор ще напише. А защо си се съблече? Така, отивам. Първа година ще кандидатствам в надфис. Много задръстена. Много. Е, така ходех. Пингвин. Облечена като ученичка. Всички разпасани. Аз така твърде прилежна, чела много книги. Ужас, не става. И съм решила, че трябва да заплене комисията с степ. Малко степ. Танцувам там. Една година уч. И това ми е... Тук ще ги разбия. Да, защото иначе съм задръстена. И отивам с касетка. Тук съм възрастна. Касетката ми набира първо. Пускат ми пак касетката и тръгвам и усещам, че съм си взела клин, който ластика му се е разхълтавил и докато танцувам с тепа, клина пада. Аз го питам, той пада и се почувствах толкова зле. Сега, ако е,
Тога. И те казаха просто, че съм се предала и че съм показала, че ми е неудобно. И това е най-големия ми урок на сцена, затова сега много обичам гафовете. Давай. Скъсаха ли те? Скъсаха ме с най-ниската оценка. По принцип късат с четворка. Мен ме скъсаха с 2,5, все едно ми казаха, никога повече не пробвай, няма човек скъсан с 2,5. Така ли? Така ли до година? Три ластика и тук съм. И се получава. Другия, дето е готов да събуе гащи. Я да видим сега. Мечтала е да стане буклукчия. Подпалила училището, подарила течно за жестачки, изкарала пари. Това падна, живяла 3 години в мазе, брат ми се блъскал в него. Могат да се забравили. Защото добре. Далтонист е най-паднало, бил е помощник съдия. Да, как и това не е паднало. Така. Дарко, харесва ли тази лилава рокля? Добре. Гледа на там, значи не е далтонист, а е разноглед. То отбрана ти си не си направил. Стръгнаха добре, че не сме. Добре. Ами, може би е подпалил училището. Да, мен ме е интересно. Това е кой е подпалил училище? Това универсална мечта. Еми, то всеки история иска да става. Да. Универсална мечта. Към нас, моля. Подарил е течо за чистачка. Е, това също имам чувството, че би се така направил. Отива му на тази надача. Това е доста емоционален, така че може да изборяваме всичко и да наблюдаваме. Не го наблюдавайте, Дарко, точно това ще ти покажа на теб, като е актьор, господамите. Кого живява в мазе? Аз съм за буклукчия. А вие за какво сте? Аз мисля, че е подпалил училище. И аз така мисля. Ами, крайно време е вече да излезе този отговор. Някой да подпали най-после. Подаваме, избирате. Подаваме ли подпали? Да. Подпалил е училище. Да казвам ли? Не познам. Подпалих задния двор на блока, но не подпалих... Мечтаях да се вози отзад на камиона, като всяко едно дете. И не очаквахме толкова тривиално нещо за дете. И много ми интересуваше, защото това беше първият ми сблъсък с... Возил съм се. И беше първият ми сблъсък с открита такава механика, разбираш ли? Камион върви, грабва кофе и си я пъха в корема. И един така прави от 8 лостове. И я взима и я в първа и целият буклук. Той има един втори. И буклук изчезна. И викам, този е минал през целия квартал и събрал всички кофи. Къде събра този буклук? И той после, още се вълнува. После, разбрах, че той има един механизъм, който избутва буклука и го пресова. Е, така се върти. Притесних се, реши, че още се чуди. Аз мисля, че още е на ръба да го избере друг. Но се возих на камион отзад, сбъднал съм си тази мечта. Благодаря. Аз съм се возил и съм пускала... Да, също с копчетата с това. Давай! Никога няма да познаеш. Абе, искам да си затвориш устата още си, да не си никой няма да познаеш. Не няма, защото не мога. Това е жокер. О, значи ще бъде много шантаво. Брат Пит се е блъснал в нея. Не, облечена била като римски воин. Тихо! Не ще смея си само. Парсенцето тук е вариант. Според мен е прахосмукачките, че е страх. Да, защото не очаквано Джуджи, тази смела жена, да изпитва страх от някаква тъпа прахосмукачка. Не, чакайте, тя изпитва страх от птици. Огромен! От птици, да. Не за птици, казвам огромен. За птици, да, ама ти не се няма птици. Ама от огромни птици, просто страха е огромен. Значи това може да си има някакви фани. Аз съм за римски войн, защото Джуджи каза, че ние никога и по никакъв повод няма да познаем. Това е абсолютно нестандартно нещо. А стандартно ли е да имаш прасе, да си Джуджи и да имаш прасе с домашния любимец? И други хора имат прасета. Ти виждал ли си котката, тя е влака? Джордж Куни, например. Ако е влязла птица във влака и тя е дръпнала спирачката? Се окаже, че спирачката е при нея. Не? Някой е пренасил някой петел, кокошка във влака. Нещо такова. Не знам, но времето да направи. Прахосмукач или брат Пит съм аз? Брат Пит не е тук, бе. Брат Пит е при нас. А, да. Ти си си за брат Пит. Хайде да пробваме за прасето. Изберете нещо. Да, ако каза прасе и ние решихме. Аз за прасе казвам от началото. Не слушате Криси вие. Аз съм за римски бой. Господин прасе. Кого? Нека да заложим на прасе. На прасе. Еми, каза ви, че няма да познаете. Какво е? Еми, дръпнах аварийната спирачка. Това и аз не го знам. Еми, не го знаеш, защото я изрових тази история ония ден, така някакси ми хромна. Защото аз като Юли бях страшна хулиганка, между другото и до ден днешен. Много обичам да върша щурти.
И на времето като деца пътувахме много с влаковете. БДЖ беше фантастична компания. Изходеше на море с нощния влак. Да. Тръгваш от София и примерно Бургас-Варна. Спираш си в спалните вагони и във всеки вагон, аз не знам дали сега е така, защото не съм се возила скоро, има едни такива дръжчици, които седат до прозорците. Червени, пише не дърпай. Не дърпай, пише, но делянцето е, реши да пробва какво е пък да дръпнеш, нали, защото си е интересно. Съответно, нали, влака спира, защото остава голяма суматоха. Цялата композиция влакова спря, докато намерят къде точно е дръпната спирачката. Трябваше малко време. Фанаха ме веднага, разбира се. Аз не знам сега, че чак толкова много лошо съм направила. Ми нищо не казах. Седях си и се кефих на цялата суматоха. Майка ми беше веднага глобена с някакви там, не знам какви пари. И, Билит? Не. Жалко. И си продължихме. След около 2 часа имаше забавена, нали, цялата работа. Предполагам, че много са ме мразили останалите пътници, но мен това какво ме интересува в крайна сметка. Важното е, че аз съм си направила кева. Аз ли съм? Айде да видим сега. Джуди, хулиганка. Нещо ми казах, колегите, за време ли ми казахте? Нещо не чух. Ето го това, Сласко Янче, гледайте сега. Брат Пит. Тук е лежаха. Това е други отбор. Аз съм за брат Пит. Каква на тая маса? Мазе. Гледайте, изящна, красива, секси. И аз си мисля нещо така в мазето си случвало. Защото е фас! Няма нищо по-романтично. Живяла е 3 години там. Мазето се е случвало, звучи добре. Може па да е било хубаво мазе, а тя е актриса. Какво? Ти шофираш ли? Си... Романтично. Абе, нямате право да им задавате въпроси. Не се познаваме, не знам. Другия вариант. Това са жокери. Била е влюбена в шофьор на тир и му е подарила тешо за чистачка. Не знам. Какво е много хубава история. Добре, да приемем един въпрос. Питате дали шофира, така ли? Да. Да. Да, значи тешта за чистачки остава в матча. Джуджи, ти за кое си? Сега накрая ще кажа, че ти си подпалила това училище. Да, 100%. Скоро дай да кажем това. Айде. Добре, ние ще играем до последния. До последния. Кой е подпалила училището? Какво избирате? Подпалила е училището. Жор. Яна. Да. Защото Жор не би могъл. А Жорката, както се смее, според мен е той виновника за това. А пък Яна е живяла 3 години в мазе. Последно? Да. Последно, какво решаваме? Ако здраве, училището. Училището. Защо аз трябва да решавам? Защо ти най-известна? Мили мой, подпавала съм само дневник на училището. О, ясно. Все по още помна адреналина. Те се наговорили. Да. Обаче, също вас седи най-голямата шматка, която може да познавате. Има един град Шибеник в Хърватска. Шибеник? Много хубаво. Много красиво място. Където аз много се наслаждавах на... Всички да. Го знаят. Да. Такъв уход. Да. Където аз се наслаждавах на чисто новата си придобивка и много хубави нови сини обувки. И докато се наслаждавам на тях, бях с една голяма чанта и някой ми блъсна чантата, могинавайки покрай мен. Разиха, мави, кой пак? И се обръщам и виждам един много приятен силует с една хубава ленена бяла риза. Един хубав профил. Обаче вече... Дарин ангел. Една брой секунди, докато аз съзнах, че това е брат Пит. И хората около мен казаха, Яна, само на теб може да се случи. Ти изобщо да не разбереш, че е от тебе, около тебе, пред теб. Чай сега, аз не осъзнах, ти се намираш в град Шибаник. А, така. И те, брат, срещнеш Шибания брат Пит. Който е Шибано сам. И Яна, дето толкова отворена и общителна, си забрай граматиката, тот не можа. Не го ли догони бъде така? Това проблемите с Анджелина. Нищо не съм догонила. Седях като... Аз сам ли беше той? С един внушителен мъж в негова храна. Но бяха двамата сам. Без жена си. Това ме пична. Топа една жена тая... Синя чанта. А сигурна ли си, че ти се е случил или си някакви субстанции да не си? Да, айде. Айде, идвай Станислав. Без тях така... Да. И аз ви служат за чашката към останалите. Така. Искате и Жоро, и как да покажем и двете неща? Давайте сега. Станислав. Точно това. Станислав 100% хора римския войн. Не може. И аз мисля, че е неговия. Кое се е навежда? Ставате ли си, че от Перник
Пекторалите. Айде по-бързо изберете, защото искам да чуем и на жертвата. А прасенцето? Той е готвач, той ще да готви това прасенцето. Е. Ми той затова си бъдал по домашен любим, защото си го отглеждал и си го хранил. Сечен специално. Абе, римския войн. Не, не, римски войн. Казваме римски войн. Казваме римски войн, за да има време и за... Добре, чакай сега. Много бързо дават отговори, но да видим. Дали е бе? Това е. Ай, като кажи, те гледам... Така? Да. Аз само искам да кажа, че винаги, когато излизам някъде навън, така на публични места, изваждам всичко от гардероба си и започва едно огромно преобличане. И, нали, така да... Точния аутфит да си избера. Най-странното обличане, което някога съм слагал върху себе си, това са точно римски доспехи. Това се случи на едно събитие. Бяхме даже с моя колега Никола, тогава, когато правихме един мастер-клас. И самия в Свищов имаха празник, свързан нещо с тези римските войни. И тогава ни накараха да обличем тези доспехи. Въпреки нашата физика с Никола, тези доспехи тежаха над 35 кг. Да. Накараха ни да обиколим така цялото нали, околие, което е пред нас. И ние с Никола едва ни се разтрепеха краката, защото трябва да има нали, тренировка все пак за тези тежки доспехи. Трудно е да си римски. И така, викам се, Никола, ние къде дойдохме, човек ни да накараха да сложим тези тежки доспехи. В Свищов. Айде, Жоро! В 300, в нещо, сега ще... Ама ето, виж, в 300, ако съм... Да. Жорка? Въобще не, нямаше колко да е нужно да ти рисуват плочки, работи, те ще... Аз си ги имам, да. Дай, Жоре. Жоре? Да, бе, Жоре. Дай под палвачо. Вандер Любе. Така. Той е Вандер Любе. Я да видим сега. Ма защо ти участваш за техния отбор? Не разбирам. Може да ги заблуждавам. Гори отечо за чистачки. Брат Пит се е блъснал. А, не, не. Може би изгледа по-дей. Категорично. Това е един добър човек, самарянин, изтъкан от... Обич. Обич. Готов на всеки да помогне. Няма и да ми подари диамант, ще подари, примерно, течно за чистачки. Да, много... Течно за чистачки, обаче, знаеш колко мога да помогне понякога. Okay. Ма много Блажевско, според мен това е било още по времето преди Ива. И той, понеже е романтик, обаче пък гледа така и оригиналност да вкара. Може би даже е направил специален етикет с обяснение в любов на течността за чистачки. Ма що вкарваш, Ива? Това ли ви е само предполагам? Не е необходимо на жена да подариш, може на случайен минувач. Аз мисля, че е подарил на жена течно. Аз съм доста блед. За мазето има обяснение, не съм да. Ето, той ни подвежда. А може ли да е чистачките? Да не биде да тони Жорката, какво да е? Не, виж колко жарено се облича. А, може би да. Свърши, казвай. Добре, ще изберете ли нещо? Какво ще е? Течно за чистачки? Течно за чистачки. Жоре, познах. Защо не си живял в мазе? Мъкни! Макар да изглеждам като човек живял в мазе, значи работя в един реалити формат. И съответно, карайки към базата на този формат, която е извън София, аз се сещам, че една от колежките има рожден ден, няма откъде да купя подарък, освен от единствената бензиностанция на магистралата. И влизам в бензиностанцията, решавам, че е много скучно да я подаря голям шоколад или някакво скъпо вино, пък е по-евтино. И купих течно за чистачки и въпросната колежка е майката на Боян. Така че. Не ставате тогава. Още не бяхме гаджета. Но течно са чистачки и чисти очите за мен. Виждаш ако пазаруваш от бензиностанция, течно за чистачки и презервативи. Нали, защото трябва за двете неща да имат заедно. Да. Синьо, браво, Жоре. Това е много критично. Какъв е победа? Три на победа. Ние